помага младия. Чети сега тук, бе. Аз не мога да чета. Викай някой тогава с дед мой да чете. Ами тук има една госпожа. Къде е тя госпожата? Не знам. Госпожо Стамова! Ще има бая да викаш да отиде. Нещо ни отваря тия скумове. Музиката слаби тук. Давай. Ама няма. Може да нещо прави някакъв нещо. Ай, как се разпочва? Аз питам за кум. Ръпките. Имаш най-нещо. Където е, братче? Някъде тука. Като стане работа, Ще чукнеш, аз ще почна с. Една камера офлайн има тука. коя камера? Една камера малко офлайн. Не знам. Тя майка се и там на стълба, ние тук гледаме. Не гледай. Тук горе. Май. Не си виждам колата. Къщата на сватба не мога да си видя колата. Колата ще има каска. Добре, Да искам да видя, аз ще направя. Той тук май има някакъв проблем с камерите. Виждам аз. Май някакъв кабел нещо откачил. Ей, тъс камера е тука. Проблема не е май от тука, тъй като гледам. Проблема е отвънка ще ходим да гледаме. Там нещо. Трябва да ви сцепа панталона, че няма да мога да еда на сватбата. Няма. Снима бука, няма да има младозенец падна. Камери! Ай, той кабела изляза от камерата тук аз. Завърчи обратно да отъмкала, бе. Да отгледа, няма. Дай ми гледа голата мусора. Коме, обличай се! Тоском, само за бела ходи, бе, макар тук да прескачам някакви работи, ама няма как. Идеално сме. Топ. Ще отиваме за булка. Дръж ги те там да не се виждат тук. Да, ние сега ще се направим, само че тръгваме. Тъй ли? Да може фотографите да наснимат с едно тръгване. Ти заключила, Иван. Не съм пипала нищо. Айде. Камерата работи. Не се виждам, а тя работи. Камера, екшън! Айде, тиваме за булка. Тази булка е, да, бе, как без Тя ще ти талисмана на свобода. Бак, Соня. Как без нея? Най-големия агент. Много сил. Огледало, да, модерна кола има ли? Как се отваря? Добре. Чао, няма да ви я върнем. Чуваме сега на центъра, нали? Да. Ай на общината. Взехме сега най-накрая. Ай, вече състава е пълен. Взехме я, наша си е булката. Да отдена баба ти Помахай, да ще Гери. някакви пари, Гери. да ти даде на ти. Помахай. На кой? Здравейте! Да бе, аз... Как да се сложа кола? Аз съм изложил той на Герец. Ами те поне за камерата. Дръж го само, Гери. Че е червен. От БГ-то ще кажат, булка, 50 евро. На нашата сватба ме снимаха с колата, като пиеха към рекламната зала. Кога ми влезе мравка в роклята? Ама той Петър имаше мравка на... Аз сега как да я махната с мравка, бе, ще убия поне и ще стискала, сега ще може ли някъде. Чай да оправя малко парите, аз ще маза останало тук.
Абе, аре бе, Ти си се набутал да дадеш 50 евро за мене ли, бе? Бре. Колко ли беше? аз си мисля, че са истински 50. Наистина ли, бе? Без пари, да. Майко, ти наистина не са истински. Ами да ги махна, ще да плата на някой нещо с тях, по-скоро да ще кажат да сме дава вълшеви пари. Ще Ивана Наса. Те ли е? Той пак и мама гледа. Супер. Много хора бяха. Имаш ко да гледаш тук поне. Добре, дай да Се, Ивана, моля в очите. Не го изпивай, ще те снимат хората. Ало, дай на мене, бе. Аз пак ще му налея, той има. Гоша, говорите, че аз съм малко фирка. Аз съм още. Аз нямам. Ма хубаво ти шампанско. Аз искам да пия. Искра. Да, за 2,50 евро от Айде, марка. на здраве. Искра. Лив 99. Чакай, слуша. Дай ми една пръчка. Дай една гьоста. Де, не, по-дългата. Ей, там от дебели сте, бе. Не, Ето, а пък ти ти сега. отиди нататък. А, не! Махни този камък, бе. Чакай да. Имаш и шарка. Нали аз трябва вече кидам билетите? Ей, ти е на Ивана на името. Е, трябва да ти е снимам на картата. Да, ма нейният профил е на моя телефон. Отиди тя. Няма Проблем. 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 Трябва ми личната ти карта. Моята. И неговата. С нощ щях да начекирам. Що не се обади с нощи, брат? Няма да е пред нас. Не беше пуснем лифта да я дърпа с нова же. Трябва да се кача... Няма, защото те да изглежда. Дръж се, бе, Петре. Добре е халката. Ти се вижда. Дръж се. Да се вижда и моите те. А, така, дръж се. Ех, А, така. Резервирани сме. Направи му тъй нещо, да я знам. Нещо... Да сте пратите и... Гледай го. Направете си верно. Направете си муци. Чак толкова близки не сме си Тя там. иска моята колежка отдеве ми звъни. Как се е развълнувана, не се викам, че това да не ми е за първи път. Кажа, бака. То не е лъжа. Как не е лъжа, бе? Фърчат до цветки, няма и там. Обаче, наистина е затяха някой.